От майните, не, така не може. Ще се избираме, бе? Си избираме. Ми брат, дай на жената да избираме. Ще избираме. Ти ще ядеш царевицата, кочана е за нея. Айде, добре, давайте. Колко цареви си? Да, и още две тук. Още две. Още две ли? Вие ли ще ли? Ще идем как. Оригинална! За групата от Стара Загора търсиме поминки, Мадона, Шакира и Ази Сака може би да. Душице, става ли? Да пробваме ли нещо? Колега, явиш? Ще направо. Сълчица? Ако мой вляга. Малко вягра веднага. Царевичка! Царевичката с големите зърна на бати Бойко! На Лили Иванова вече са стари! Да, моята за мен. За тебе? За мен естествено. Оле, лева! О, майко! Царевичка, ай! Царевичка, ай, дай го. Да няма след малко. Палатка. Салатка. Она не майка. Много ми е яко. Не се застрамявай. Само тука. Какво слагаме, бате? Едно кетчуп, захар, пясък, асфалт, цимет, вягра. Тър малко захар, че сладка царевица ми седи. Гарната на шекир да сложим ли? Оле, майка. Чакай да я погалям. О, мале. Вас се майк да това път. Яко ста. Заповядай, братчето. О, много ти благодаря, много си любезен. Благодаря ви. Дами за вас само кочаните. Кочаните ли за вас само? Да, не мога да правя такива неща. И какво ви кажеш сега? Царевица! Царевица ми те млежи са не прави стайши, който разбереше на изрудските царевици и дейшън. А стар му къдете малко дейшън, търсите ти раз стар пущар, айде моля на естасти на GTI-ките. Оля на майко, тебе Господската е нарял си 2 пъти ли се нареждала? Царевици, Царевичка, топличка. Насам народи. Айде пърлеше завъртате гебейша. Има ли желащи пърлеше гебейша на стар макареша матрашеша? Еротичните царевички на бати Бойко. Зърната на Шакира секс като тебе и аз те натъвнат колко си секси. Той в момента седе царевичката. Да. Аз ще даде кочана. Не ме гледай така страстно, защото съм за високо хръмно. Ще има след малко палатка. А после салатка. Снеданска гроздова ракия. Свещи за двама. И романтична вечер. И чупарина спалня. 3 в 1. Най-готината царевица се едри зърна. Не влюбени! И сега кой къде Стара Загора? Нямам шпим, братан. Да я пратя много поздрави. Айде много поздрави на Стара Загора. Аз тръгам до Хасково. Малко ще се връщам за асфалта. Царевичката си тръгва. Вземете кочаните, обадете ми се за вияграта. О, майко, ще взем. Какво се смея? Айде. Айде се стане дзън. Ще правим чик-так, бързен гърдак. Нали ли си? Тръгваме ли? Утре веднага. Утре веднага? Утре. Няма да съм тука. И ни... Няма съм тука. Или не аз тук? Не сте там. Сериозно бе? Защо? А защо не? Ай, стига. Стига толкова. Стоите още за малко тук, ама какво ще правите тук? То няма, тия бъгата няма за гости. Айде, дечки навънка ще сменим радъче за туре пясъка. Духите са много на плажа, царевичката и само една. Оригинална, естествена, действена, няма гледай жене съм дерица имам. Царевичка не тръгва. Ами убо. Не е убо. Як да, о. Айде, после представите се обадите. Не? Представите се обадите. Бли, ако сте тука... Кога колко ще тръгвате? Ми барабаля мама. Добре, ще обадя. О. Оригинална.